Айде, само да не скъс. Кощо е лепена тенкарата да не счупиш? Здравейте, твичери! Тя умряла от студ, бе. Не си чувствам пръстите. Браво, Нига. Преследваме пастърви. На минус 5. На реката е минус 8 хора. Много хубава риба. Някакъв кеп носите ли? Ти нямаш ли, бе? Има е багажник. Чакай да го взема. А, е, това е кеп. Дали няма се налага и да нагази. Това е дебелатско. Хоп. Вече заковахме една с първите пет мятания. Е, това е голема, бе, брат. Пластак. Е, 45 е макс. Много е по-малко. Дебела. Дебела и студеняла. Взели са? Каже колко е, цецо. Я измери. Мерни. 45. Глупи, добре. Цецо удари една, аз сега отивам малко по-нагоре от тях да не им преча. И на реката сме само ние, поради простата причина, защото никой луд не идва на такава минусова температура. Аз съм вече минус 2 пръст, отзад съм взел и тенкарата, този път не смятам да я губя. Но ако я загубя, вече знаете къде ме намерите, в магазина на Тодор Джабаров 43А, ако имате желание да ми я върнете. Пишете долу в коментарите какво смятате, че ще загубя днес. Че така както ми е тръгнало последните няколко излета, винаги губя по нещо. Да се стои на едно място е предизвикателство, хора, затова съм в движение. Ударете един лайк, поне имате палци за разлика от мен. Айде, почваме! Тук тръгна обок с матилка, значи тук е лежала риба и като съм дошъл на спота съм я оплашил. Затова трябва като се приближавате към местата да мятате по-далече, защото рибата е лежала тук и подсъдайки по обока, който се дигна, рибата е била доста голяма. Тук още изтървах една хубава риба, хора, въобще не очаквах да удари и докато ходих, я видим дали ще повтори, обаче си я набодах жестоко. Само искам да видите либрата какво свойство имат след като ги извадите от бурканчето, хора, гледайте сега. За по-точен каст, хоп, и лепвате, и се лепват за стената. Те даже ще се скъсат, толкова силно се е залепил. Ето демонстрирам тук, защото там може да гледате се. Хоп, хоп. Направо е като от тия едно време, дето ги лепехме по стените, хора, гледайте са. Преценявате си каста, хоп, и вижте къде се лепва. Не се е закачил, просто се е лепна. Направим лепне в устите на пастърите. Хора, тук що хварах огромна риба, доста голяма риба и не мога да я спра. Ето я, американче. Не е голяма риба, просто така ми се е сторила. Помислих си, че е голяма, но не е голяма. Доста малка е даже, но извадих тенкарата и се почна. Айде да освободим рибката. Голям кеф, хора, тая е доста по-хубава от другите. Доста по-хубава рибочка от другите, вижте, доста по-яшна вече. Страхотия. Хайде, връщаме я. Тенкарата направо ги цепи. Изпуснах една хубава балканка на спининг, обаче с тенкарата всяко мятане е гол, хора. Просто не е истина какво се случва. Сега видим дали ще успея да закача някоя по-хубава, но е голям екшен. Не знам какво ще стане, ако закача наистина хубава риба, хора. Красота, поредно, трета риба. Бързо се опитвам да изкарам от вира. Доста борбена. Доста борбена американка. Много красива. Уникална рибка. Хванах риба, хора, не знам дали е голяма. Може и да е балканка, защото се бори с тласъци като сомче. Не, американка. Дали скъса? Не, не скъса, ама се откачи. Американка, ама хубава. Ковна хубава балканка, хора.
първата балканка на тенкарата за днес. Много красиво балканче. Само вижте вълиците какъв обръч прави. Хайде да я гепнем, мисля, че ще умориме. Красива рибка. Точно размер за тенкарата. Вижте колко красива рибка. И как е грабнала. Вижте, съвсем на кожичката е тука, на самата люспа, и пак не може да се скъса, защото самата тенкара е много гъвкава и изобщо не може да се скъса. Ето, парче злато. Хайде да върнем рибката обратно. Само че натам, за да не ни попречи на риболо. За сега одя точния размер риби на тази въдица. Миналия път хванах 40 см риба. Сега да видим дали ще успея да хвана още по-голям. Не казвам тук в тази ясната. Айде, идвам! Е, след малко идвам, айде! Е, това са перфектния размер рибки за тази въдица, хора. Идеални! А, вижте, тази е сляпа. Виждате как окото ѝ се вижда бяло, за разлика от тука, както е черно. Явно или някой е ослепил с кука, или си е такава дефект. Тя има бяло по перките като сивенче, хора. Стрела. Ще стане боец от нея. А, добре. Good size. Да, да дигна. Малко е слабичка. Да я пускаме. Виж тая каква е слаба, ама е дълга, тая е примерно 45. Ай! Красавец. Ай, шлеменцата. Мини балканка. Родена тази година. Ай, ай, някаква малка американчица. За врата. Това е риба. Аз съм мисля, че закачвам. По-хубава американка. Горе мухичка. Долу камоа. Хубаво американощ. На кво е боцна? На белия червен. А, на дебелия? Не, по-тънки. На лаковски ли? Не, пак ли? 50-ка е, 55 може да е. Тя хубаво скочи, не може да хвана скок. Скоро не бях виждал хубава американка. Някаква червена главичка ли си? Нечестно играеш. Да, някъде така. Така е да толкова, ще се и няколко да ще качи, ако искаш. 60 см. Той има метър в него, но ако искаш да измерим, пусни в това. Ела тук, бе, Мишо. Дай метъра. Ти ли е издранчал? Та от буците. Червя е дрън, трябва да е 60 плюс.
Ямерни. 55 има. 60 колко има. Да, 55. Да, да. 54. Супер риба, брат. Връщай направо. На какво ти удари? Ева на бели. Брак. Днешният излет ще е изцяло отделен само на тенкарата. Тя е по-маничка. И направо я изперках яко. С засечката обаче е доста стъдящо за рибките. Тъкно се помислих, че тая е по-голяма. Обаче не. Но са точния сайз за това, което разполагаме в момента. За тенкарата са идеални. Тая даже е една идея по-едричка, отколкото трябва да бъде. Оп. Пак стрела като първата. Няма пропуск тук. Просто няма пропуск. Безпощадно. Просто не е истина, хора. Където и да метна, хващам. Виж, тук е 20 см вода. Метнах и хванах. Просто не е истина. Та е малко по-яшка. Та е доста по-живичка рибка. Вижте. Направо ги купърдисах жестоко, хора. Това ми е около 20-та риба за днеска. Днес ще лова само с тенкарата. Имах удар на голяма буца. Но просто тенкарата се сгъна до дръжката и не можах даже и да засека голямата буца, но насякъде, където и да метнете, просто е гол след гол. Понеже поискате лове само с тенкарата и ето лове само с тенкарата, пичо. Метнах е тук за те тия камъни, сигурно пак ще има някакъв екшен. Най-вероятно. Общо взето, само да ви кажа, това е тенкарата. Тенкарата е свръхлек директен телескоп, хора. Свръхлек японски директен телескоп, който може да усетите и буквално и пеперуда, ако пърха на него. Оп, ето я. Както си говорим, е тук направо тая обаче шари повече. Тая е по-тула, а не? Просто ти се бори яко. Тът, както ви казах, всяко движение се усеща и се правят безброй риби по този метод. Вижте какъв обръч прави, а това е риба не повече от 30 см. Тая мисля, че е най-голямата. Щупих въдица, щупих въдица. За да ви я снимам и направих тъп обратен ъгъл и щупих въдица. Рибата е все още там. Една по-голяма трихогастерка, фана се на горната кука и щупи въдица. Секунда на внимание и си спрасках въдицата. Дем. Аз даже не мога да я дигна, че ще дощупа пръчка. А? Епа, тая е четвърта, ама аз гледам да ги откачам долу, ама тая не ще да се откача. Какво ти мориш? Па на една оранжева нимфица и на една... и на една зелена. Ама е с яко мятане калване, аз просто ги изпускам. Гледай си. Попърди си. Трудно ми беше да засъкъваме. Вземи. Вземи да си взема такова. Гледай да не купърди с жвестите. Та е хубава. Да. Ей. Леко, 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 леко. Къде бех изчезнали? Човек, те не са насекъде. Къде метна и е гол? По место нямаше една. Нито една уловена. Верно ли? Аз ги разцепих днес. Толкъв хубав мъжки, е. Да, много си. Аз вика, дай кепа, че тая е голема. Викам, какво ме е баш? Това е хубава риба, хора, само да не се щупи въдицата, че вече е щупена веднъж и... Най-хубавата риба до момента, хора. Я да я видим. Хубава американка. Хубава, наистина хубава. Ой, какво се е случило на тая риба, бе? Нещо странно и се е случило на тая риба. Какво се е случило? Тя е бая драна, вижте.
Все едно е стреляна с въздушна пушка, хора. Не е истина, някакви белези. То все едно нещо е ял, нещо все едно е влезнало вътре в нея и е изял. Вижте, хора. И все едно е стигнало до тука първоначално. Си помислих, че е корда, обаче според мен това е някакъв паразит. Пишете долу в коментарите какво мислите, че се е случило на тази риба. Все едно е стреляна с въздушна пушка. Закачих. Тук ми се помисли, че закачих голямата балканка, която скачеше, но съм го казал американче. За съжаление се оказа американче. Знам. Аз е тука се пробвам да ги купърдисам, ама... страхотия. Ковнах голяма риба. А, и тая не е голяма. Но пък е риба. Хубава е. Рибата е хубава, ама пръчката ми е лепена с каникулит, защото я щупих преди малко. О, тая е добра риба. Много прилична риба. Оп. Не скъса, откачи си се нормално, което е супер. Скъса, хора. Тая беше хубава и скъса. Превръзна. Поредната риба. Пак хубава рибка. С първото хвърляне на новия такъв. Тая, вижте колко жестоко е глътнала нивата. Диво. Диво американче, бе. Диво американче. А, така. Как взе. О, страхотна рибка. Поредната. Летна нататъка. Ех, че красива, като си ведна. Като летяща рибка. Почва купърдисването. Купърдисахме и тая. Айде зад мен. Голяма е тоя път. Еми, за тая въдица е голяма. Иначе е около 40-45 максимум. Хубаво. Айде, само да не скъсам. Чакай. Хванах я, бе. Тая от големата. Кът тръгне да гъне тенкарата, я фърлям и я гоня, бе. Току-що е лепена тенкарата, да не я щупиш. Пак ще я залепим, бе. О, хубава рибка. Кепни го тоя мъшкар, бе! Опа! Браво, бе, тигър, той е хубав! Значи това беше стрес тест на лепената тенкара, всичко е точно. На каникулитената тенкара. Можеш да вадиш 50-ка. Да? Не, ешкъв хубав жълт мъшкар, бе. Много красив, бе, клей. Красота. Аз фанах един такъв 60-ка. И пак да. На някаква бела. На някаква бела муха. Бело пак, а? Ух, котио, какъв е като папагал. Бяла камола. Какъв е като папагал с първото фърне. Само си направих такъв мъкът хората. Е, пре. Ми, то на тая въдица, моля, всичко е good size. Ти оклей да фанеш, пак е good size.
Да. Не е тая. Не е по-малко. Долу. Пак на белата муха, брат. Смет. Абе, явиш, е това? Къде да го сложиш? Ми не знам, ще ни свърши ли ра? Ако намериш плосък камък. Заседнахме хора, много гадно влезнахме в някакви коловози и сега слагаме клони отдолу под колата, за да може евентуално да дадеме назад и да изтеглиме. Заседнахме много гад. Ударете по им панец надолу, замръсна така. Виж бе, Цецо, гледай какво намери. Да, ще го пъхнем. Трябва да го напъхаш хубаво и да видим как ще стане. Сега ще покърза още таки. И от другата страна сложим едно такова. Просто ни трябва малко да се върнем назад и да избягаме. Да видим какво ще се случи. Се надяваме, че се получи. Чакай. Давай. Няма как да захапя. То няма в никакво сцепление. След това ще е добре. А? Да го пробваме ли? Ако сте я скучи гумата на предката. Много е паднало. Много сме заорали. Как да стане, нали? Точно на идване насам видяхме едни страшни катуни, които не искахме да закъсваме там, а закъсахме 150-200 метра след тях. Дано не ни набарат, защото сме по средата на нищото. Ще я дръпнеш ли, бе, Цецо? Не ще издържи. На напъна ли? Жестоко сме се окупали. Цецо се обади на подкрепление, на бекъп с джип. Да могат да ни изкарат, да но ни намерят, преди да ни намерят братята от Катуна. Ето какво се е случи. Пишете вие как бихте процедирали в тази ситуация, какво трябва да се направи. Сложихме отдолу дъски, нямаме чакъл да сложиме от колата да тръгне, а е на една страна. Много кофти ситуация. Лопата нямаме, поне да имахме лъжица от обяда. Е, там е проблема, брат, е това задигнатото. Последния момент, като затънахме и надигна, това не разбрах, че... Че нещата не... Няма да го бъде. Че нещата не отиват надолу. Греда. Това човек ли е там? А, и аз си помислих дали не е човек. Май не е. Чака като... Надявам се да не е човек. Нищо, това ма... Като плашило, седи там от 5 минути. Поне от тогава го видях. Чака бекъп. Те уния как беха в нищо, мое, точно като тоя филм с тоя контрабандиста ще ни разкостат за 5 минути. Ти ако имаше мачете, добре, а? Майко, абе дали ще мога да ни изтегват.
Ти ни прокалначе не дойде и сега си пиеш черното Джони на топо. Айде, че идва бекъпа. Да видиме дали ще ни бъде или няма да ни бъде. Айде, вижте, че да не ви паднат батериите, че ви трябва цяло вече да имате телефони. Айде. Чакай, чакай! Пак ли се скъса? А напред пробваш да те пробвах. Да, на кръстар. Това е яко уважаем човек. Просто е старо, дай другото да пробвам. Ти има една локба, има вътре влезе. Не, не, съм правил хляба, аз съм излезал от страни на това. Много стара. И викам, ще се изсилвам да минавам. Настъпи го на Макс. Как го влачи на ски. Чай, че тя вратата отворя. Не би това много зле, че ги отгоре, като влязаха да се парзаляме. Абе, а това въже изглеждаше много по-смотано от предишното. Не, то си личи, че е по-здраво. Избеляло. Не, не, личи, че е по-здраво, май. Ох, майде. Друго си е тиша, брат. Какво някак си. Ай, каква хубава риба заби. Ай, каква хубава риба заби. След като ги купърдисахме стенкарата и след като джипа ни купърдиса нас от тинята, реших да метна за последно с белия финиш и с спининга, защото ме сърбяха ръцете и купърдисах една за финал. Ако това видео ви изкефи, ударете един лайк. С щастлив край все пак не спахме в нищото, хванах риба за изпроводях, всичко е окей, както винаги. Ай, чао, твичери!